Енергетиката е скучно място, което хората забелязват само когато се вдигнат цените на горивата или им спре тока. Всъщност обаче това е сфера, която засяга многомилиардни интереси и изисква ежедневна и тежка работа. Какво успяхме да свършим в Министерството на енергетиката за този кратък период от 2 месеца и половина? Предотвратихме национална енергийна криза, като в съвместна работа с американските партньори подсигурихме 6-месечна дерогация за работата на рафинерията в Бургас. При това с 16 дни предварително, а не в последния момент, както през ноември, така че да избегнем национална енергийна криза. Аргументите ни бяха приети без забележка. Реално придвижихме вертикалния газов коридор. Предприехме важни стъпки на международно ниво за придвижване на инфраструктурните и регулаторните аспекти на тази инициатива, така че Югоизточна Европа да стане входна точка за природен газ от Средиземноморието към България, Румъния, Молдова, Украйна. Проведох поредица от срещи както с американските партньори, така и с Европейската комисия и с колегите министри от страните по коридора. По българска инициатива беше сформирана международна коалиция за защита на газовата инфраструктура. Съвместно с колегите от региона подписахме по наша инициатива писмо до Европейската комисия с предложение за подкрепа за развитието на газовата инфраструктура. Предадохме на комисията и националния план за диверсификация на доставките на природен газ, изготвен в съответствие с новия европейски регламент за постепенно прекратяване на доставките на руски газ. Документът представя цялостната стратегия на страната ни за гарантиране на суровини, алтернативни доставки и диверсификация на доставките на тези суровини, нови маршрути и модернизирана инфраструктура. Предприехме активна стратегия за предоговаряне на договора с Боташ. След като се срещнах първо с заместник министъра, а след това и с министъра господин Байрактар на енергетиката на Турция, изготвихме структурирана преговорна рамка, в която сме поставили и разработили своите предложения и сме ги изпратили на колегите от Турция. Надявам се следващият кабинет, редовен кабинет, да не губи време и да продължи по начин, който е добър за страната. С колегите от Азербайджан разговаряхме и за допълнителна доставка на количествата по договора с тях, които не бяха получени през 2022 година заради забавянето в въвеждането в експлоатация на българо-гръцкия интерконектор. Това са количества газ на много добра цена, които гарантират енергийната сигурност и достъпните цени за българските потребители. Успяхме в началото на април да пуснем ремонтирания трети хидроагрегат на ПАВЕЦ Чаира, с което това бижу в българската енергийна система вече работи с 50% от капацитета си и служи като една голяма батерия, която работи когато електроенергията е на ниски или дори отрицателни и нулеви цени и произвежда електроенергия, когато от нея има нужда и тя е скъпа. Още един хидроагрегат се очаква да влезе в експлоатация през 2028 година. Предприели сме стъпки за започването на ремонтните дейности и по последния хидроагрегат, така че ПАВЕЦ Чаира да започне да работи на максималната си мощност. Не само това, идентифицирахме и потенциални 10 нови локации за изграждане на помпено-акумулаторни водни електрически централи, Чаира 2, Доспат, Батак и други. По някои от тях процедурите могат да започнат още през следващите седмици. Въведохме в експлоатация Националното хранилище за радиоактивни отпадъци на площадката Радиана. В следващите 60 години то решава
необходимостта ни от депозиране на такива отпадъци и е с хоризонт на съхранение от 300 години. Осигурихме и 10 дерогации за доставка на резервни части и оборудване за работата на АЕЦ Козлодуй, така че ако се наложи, когато се наложи да се правят такива ремонти, те да се случват навременно и без стрес и напрежение. Разговарях с партньорите ни в проекта за нови мощности за 2 блока AP1000 на площадката на АЕЦ Козлодуй от Westinghouse и Hyundai. Набелязахме мерки, по които проектът може да се случи по правилен начин, който да ни предпази от допускането на грешки и в същото време по възможно най-оперативен и бърз начин. По отношение на парите от плана за възстановяване и устойчивост. На първо място направихме преглед на текущите проекти и успяхме в кратки срокове да адаптираме сроковете им за изпълнение по начин, който гарантира тяхното безпроблемно изпълнение и получаването на средствата. Това са както проекти за улично осветление в редица български общини, така и инсталирането на батерийни мощности, които да помагат за балансирането на електроенергийната система на страната. Над 1500 домакинства получиха средства за монтиране на фотоволтаици. Въпреки отказа за съдействие от отишлото си Народно събрание, успяхме да договорим с Европейската комисия записи, които ни предпазват от съществени финансови корекции при подаването на искането за четвърто плащане, което направихме в края на миналия месец. По отношение на подкрепата за бизнеса, предприехме 2 стъпки. Едната е въвеждане на нова схема за подкрепа на енергийно интензивни предприятия. Бяхме сред първите страни в Европейския съюз, които успяха да задействат тази схема. В същото време, действащата друга схема за подкрепа адаптирахме по начин, който прави по-удобен към съвременните условия на неочаквани ценови шокове и изчисленията вече няма да се правят на 6-месечна, а на ежемесечна база. Така че компаниите да могат по-добре да планират разходите си и съответно да предлагат стоките и услугите си на по-добри цени за крайните потребители. Задвижихме изпълнението на проекта за трансформация на въглищния регион Марица изток с осигуряването на 207 милиона евро за първоначални дейности по подготовка за нови икономически дейности. В областта на регулаторната работа имаме 2 основни постижения, от които имаше нужда от дълго време. Едното е наредбата за топлоснабдяването, която дава възможност за справедливо и точно изчисляване на сградната инсталация. Освен това, заедно с Министерството на труда и социалната политика, след повече от 15 години обсъждания и невъзможност да се постигне прогрес, внесохме в Министерския съвет и беше приета наредбата за енергийната бедност, която чрез интегрирането на голям брой бази данни в държавата и в различни институции позволява уязвимите слоеве да бъдат подкрепени по точен и навременен начин. Вярваме обаче, че е важно хората да имат възможност за непосредствен достъп до базите данни в енергетиката, за да могат да проверяват как стоят нещата и да конструират свои собствени инструменти за анализ. Направихме отворен достъп към базите данни за генериране, за производство на електроенергия, наръчник за геотермална електроенергия и приехме с решение на Министерския съвет ангажимент на Фонда за сигурност на електроенергийната система да предостави отворен достъп до базите данни за небитовите потребители, които са бенефициенти на схемите за подкрепа. Мисля, че обществото има право да бъде информирано за това. Като обобщение мога да кажа,
че в този критичен за световната енергетика период бе избегната криза и нещо повече. Осигуриха се стотици милиони евро инвестиции по плана за възстановяване и устойчивост. Направихме стъпки страната ни да се окаже регионален енергиен фактор и вярвам, че политиката ни ще намери продължение в редовния български кабинет. Защото резките движения в сектор с дълъг инерционен фактор носят сътресение и нестабилност на икономиката. Работихме на високи обороти, но внимателно и последователно, за да поставим сектора на правилния път и с дълъг хоризонт. Нямаме пропуснати срокове, закъсали, забатачени преписки и процедури и на всички трябва да е ясно, че въпреки трудностите България успя да разнообрази енергетиката си в полза на националната ни сигурност. Вярвам, че никой повече няма да ни превръща страна, зависима от друга страна и изнудване с цени и условия, за да имаме независима икономика.